Сега давам думата на представител на Продължаваме промяната Венко Сабрутев. Че и него... Значи, добър вечер на всички, които... Чакайте малко, господин Петков. Казах, че давам думата на Венко Сабрутев. Значи, искам да кажа, че аз съм Кирил Петков и мен не ме е страх тук да го заместя. Ще моля малко по-вдесно, че така ме затуляте. Все пак съм възрастен. Добре, разбира се. Че ще мамата и тебе. Леко така да ме давате, все пак да съм в кадър. Аз съм на толкова години, че мога да го кажа това нещо, вие сте млади. Значи бих искал да кажа, че аз съм Кирил Петков, за те, които още не са наясно. Благодаря ви, господин председател. И мен не ме е страх да го заместя. Вие очаквахте тук, нали, Венко Сабрутев, излязох аз и ще чуете всъщност обаче думите на Иво Прокопиев, на Херо Мустафа, на Лена Бориславова. Ако има такъв народ, бяха влезли в парламента, господин председател, както вие справедливо отбелязахте с техните 3,8%, продължаваме промяната и ДБ нямаше да изпаднем в такава нелепа ситуация 3 дни да избираме, нали, председател. Просто щяхме да обвиниме има такъв народ и с тях да си измиеме, нали, ръцете. Значи ние много обичаме да си миеме ръцете с тях, но това не е нищо лично, просто живеем в епидемично време, нали? Мафия. Искам да кажа нещо много по-важно. Това забавяне за избора председател много ми обърка плановете, защото трябваше да ходя на първа копка за завод за електромобили, нали? Че едни приятели искат там да строят фотоволтаичен парк. Иначе много жалко, че не можахме да сложим наш човек за председател на парламента. Сутринта казах на колегата Асен Василев: виж сега, Асене, сега като не искат наш председател, какво ще правим, сега за кого ще гласуваме? И Асен, здравей Асене, Асен ми вика: ами дай тогава за Вигенин то от нашите. Викам: чакай малко, как ще от нашите? Асен вика: спокойно, вика, пробвал съм го от нашите. Иначе, ако питате мен, искаш ми се председател на парламента да стане Миро Иванов или както е известен Миро на Лена, защото често председателя е зает от сутрин до вечер в парламента, нали, което нас с Лена идеално ни устройва. Уважаеми дами и господа, моля ви за малко тишина. Извинявам се за думите, но каквото ни е събранието, това ни е отношението. Искате ли 30 минути почивка и да не ви... за да преглътнете факта, че аз съм новия председател? Не, просто не ни трябва 30 минути, господин председател, трябват ни само 15 минути, за да преглътнем една бърза пица. Господин Рашидов, държиме да отбележиме, нали, че дори и Възраждане не ни дишаха във врата на изборите, така както вие дишате и кащате сега тук на мене, нали, ако ме разбирате. Предполагам, че сега Ванката ще трябва да влезе. Че разляха Еляна. Да, разбирам. Ще помоля само заместник председателя да дойде да избърши, ако имате чистачка в Народното събрание. Ако имате чистачка, гледайте колко е рям. Това ми напомня за младините едновременно, да не прекаляваме. Ще помоля някой да дойде да избърши от Народното събрание. Веднага, ако може да дойде.